успешното отделение на УМБАЛ Света Ана постъпиха 7 пострадали пациента. 6 са мъже, 1 жена. От пострадалите 7, 2 са в тежко общо състояние, настанени са в реанимацията на болницата. Останалите 4 пациента са настанени в хирургия, в неврохирургия с травми на гърди корем, с травми на долни крайници. Абсолютно всички пациенти подлежат на продължително диагностично и терапевтично уточняване, поведение. В следващите 4 дена ще бъдат активно наблюдавани и поетапно за всеки един индивидуално ще се реши кога ще бъде дехоспитализиран.